Здравейте хора, днес ще играем на Fortnite. Това е най-известната игра в момента. Това ми е първия клип на Fortnite в този канал. И като цяло за първи път играя на компютър, тъй че е време да видите как ще се изложа на Battle Royale. Ще го пусна обаче на складове, защото не искам да се излагам. Може да се абонирате за канала ми, да лайкнете, така ще съм ви изключително благодарен и когато напишете в коментарите, че сте го направили, аз ще ви дам сърце на коментара. Тъй че приятно гледане. Първо да видим шопа, докато започнем. Ако искате да продължавам да снимам видеа на Fortnite, да продължавам да снимам видеа, знаете какво да правите, аз ви го казах. Тъй че, моля ви се. Принципно аз трябваше да го пусна на Zero Build, защото не съм от най-добрите, които строят. Даже изобщо. Bushcamp, да, явно мисля, че е по-добър от мен, но той играе на конзола. На PlayStation. Аз играя на компютър. Което е по-лесното да... Но... Така. Някакъв е победил. Yo, hello? Hello. You speak English? Yes. You speak English? Yeah, English? Yes. You speak. Alright. What's your name, bro? Toddler. Yo, Kirsten. Okay. Kirsten. Who is Kirsten? Brian, very bad. О, брат, то да е жив и здрав. Няма да говоря от voice chat, просто. Съжалявам. Няма да говоря. Нали тап ми е Това е чувство ли? О, yes! Не барай. Не бе, оле. Puta. Why? That hurt. Не бе, за какво клякам, бе? Брат, какво става, бе? Стига, бе! Някакви се бият. Да ходим ли? Гайс, чуем. Брат, то те нашите аутисти се бият, кринж. Добре, нашия лев на перфектен.
Брат, стига се стреля, бе! Брат, гледай го нашето аутиздо, е. Гледайте го нашия аутиздо, е. Да видим какво ще даде. Да. Не барай. Не барай. Казах ти да не бараш. Ай, стига си, бе. Брат, хора, ако чуете, това е кучето ми. Ако чуете. Да се надяваме да не. Ама нашия аутист къде отиде, бе, брат? Бати, бе. Оле, нашия се бие. Добре, няма да ида. Чил, бро. Чил. Чил, бе, брат, чил, бе. Не, няма никой. Не го има, бе. О, отивам. Ама, ако... Трябва само да видя как се бяга и. Оле, ма нашия дед. Нашия дед. Нашия дед, бе, брат. Не. Искам да видя нашия с кой се бие. Майко мила. Майко мила, нашия го е убил. Искам да ми видите и ема колко е прекрасен, нали? Оле, добре, че хитнах всичко. Shit. Да, добре, че хитнах. Добре, че. Alright, he's gone. Маля, брат, нашия ни изкери жестоко, а той удия 4 кила. Could have some coffee. Make coffee Добре, замес. this time. Хора, ако искате да направя видео как играя турнир, сега това видео, където снимам, трябва да направи 5 лайка. Аре, не 5, защото трудно. 3 лайка, аре. 3 лайка. Добре, аз съм Макс. Бягай, бе! О, на медальона. Ама аз имам да го гледам. Айде, май. Трябва само да видя. Не. На влака да няма никой. Брат, защо всичко... Добре. Добре, защо се изтъпваме? Брат, наша, кой стреля, бе? Ама, що нямам байндове? Оле! Oh shit. Майко мила! Get the milk, bro. Get the milk. Чил, бро! Can't die. Дец, А, моля, Уесли. Крак! Hey. Моля, брат, я се... Много сори. Come on. Pour it. Pour it. Брат, наша, какво стреляш, бе? Его, малък Гошо. Его. Аз така му казвам. Трябва да видим... Кой много... Брат, постижение имам 2 кила. За тия, ако не са в... Не. Yeah. Тия само... That's what makes sense. По-скоро, I think they're almost done. ако не са в къщата, не I знам. literally think I'm almost done.
Само трябва да видя... Сега. Ей там май. Ай, гиква се. Брат, защо гиквастата изчезна, бе? Брат, гиквастата изчезна. Гиквастата се изпари. Братле, гиквастата се изпари. Искам да хитна брана нашия. Байко! Аз не мога да хитна. Ужас! Абе, брат, махай се, бе! Добре, си остана с това сивото трашово оръжие, брат. Господи. Хантинг, че. Така ти замисля. Pissed me off. Няма ми трябва. If I had a nice shotty, that would be better. Абе, брат, ей там хора, бе! Аре, бе. Ама може ли един... Да, знам хора, много съм слаб. Не е нужно да ми го казвате. Но... Fucking on. Добре, явно нашия ги видя. Аз трябва да си включа байнда. Колко FPS съм? Брат, защо съм 60 FPS, бе? Стига, бе! И съм 30 пинг. Оле. Оле. Чайте, че ме сърби носа. Сега ако някой ме изкемпи. You need to die. Къде си, бе, брат? I'm not again. Кой ти иска? Дай нещо яко, бе, нещо яко да е. Bro, he's gonna... Нашите някъде се бият. Супер. Да. Нашите докато се бият, аз си стоя. Супер. Ей, това е. No, I'm gonna. Браво, бе, брат. Та нашия е много добър, бе. One of them are there. Брат, то защо звучи на българин, бе? Ние трябва да ходим в зона, йоу. Хора, поне знам как се презарежда. Това е якото. Аре, бе, брат, не мога да маркирам тъпия мотор ли, бе? Оля, стъкнат съм. О, се качвам нагоре. Ама. Така. Така. Добре, де. Уж нямам байнда за ауто. Не! Не! Брат! Не! Оле! Моля, то се на малко. Трябва да презаредя. Оле. Мале. Брат, ние ще уиннем тая игра, бе. Защото просто нашите са добри. Ей там е.
Аре, на. Добре, оцелих го. Брат, не мога да се движа. Got a method. Нещо се стрелял. Моле! Брат, нашия го е бот на тоя, бе. Ма то още хора ли има, бе? Брат, дай стига, бе. С нами? Не, че правя нещо, да е. Дали от тук ще го оцеля? Аре, покажи се, бе. Ей! Искам да те оцеля от тука. Ми няма мога. Нали аз добре че... Кфу! Ама аз бях направил 2 кила, къде ми е другия? Аз така и не разбрах. Добре, как ще да е? Аз си изкарам помпата за всеки случай. Да, ако я уиннем тая игра, не знам. Сега искам това нашия да го изгавра. Хора, гледайте. Скемър, get scam. Ти го ребутват някъде. Няма да се ребутват, да аз какво направя. Не, бе. Ох, само ако може да тича. Живота ще да е прекрасен. Аз принципно. Не дей левка. Не дей левка, брат. Трябва да видя тук къде е. Аз не искам принципно. Брат, аз сръшкам. Я бинчелинг. Uno. Аз не знам какво да правя. Помощ! Аре, бинчелинг. Не, бе! What? То как се изкрещя? Bro, when are you guys come help me, bro? Това ми хареса, то как се изкрещя. Bro, you guys are such nerds. I hate you guys. Мокни, бе! Such nerds, bro. Such nerds. Абе, моквай, бе! Аз си тръгвам от тук. Nobody's gonna get me. Wow. Nobody's gonna get me. Wow. Да, самоубийца, брат. That's sad. Nobody's gonna get me. That's sad. Ай, That's сега си so sad. цъкни главата в кенефа. Just go get me, kid. Аре, бе, разреви се! Bro, I'm leaving, bro. Аре, разреви се! Fuck you. Hello, go get me, kid, please. Ай, сега се разреви. Yo, da. Ай, сега се разреви. Da. Сега се разреви. Сега през това време ще си намеря байнда за бягането. See you, mother. Принташ е... Why not get me? That's suck. Such overpowered shit. Абе, мокни, бе, отиди с грозен. Добре, айде, няма значение. Let's go. Добре, съм. Freaking dipshit. Ай, бе, брат, съм убийца. И хора,
Това ще е от видеото. Надявам се да ви е харесало и бай бай!